след още 5 години сигурно ще реагирам на това видео и ще кажа, тук се притеснявах, защото не знаех какво точно да кажа за 100 000 абонати и да. Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Ива, за тези от вас, които не ме познават, а за тези от вас, които вече са се абонирали за моя канал, искам да изкажа благодарността си, че вече сме над 100 000 абонати. Изключително благодарна съм и за съжаление, в момента бутонът от YouTube не е пристигнал, очаквам го. Съвсем скоро очаквайте, когато бутонът пристигне, да пусна отделно видео, в което ще го отворим заедно и ще обявя един страхотен giveaway, в който няколко от вас ще могат да спечелят страхотни награди и това ще бъде така малка част от моята благодарност към вас за това, че ме подкрепяте толкова много през годините, за цялата любов и насърчение, което сте ми давали. Имаше едно момче в YouTube, което първи беше видял, че съм направила 100 000 абонати. Ми беше написал в Instagram поздравление за 100 000 в YouTube. Нещо подобно. И аз всъщност, когато му видях съобщението, влязох в канал и видях, че те наистина са 100 000. И си казах, вау. А междувременно в моят Instagram профил тече също много як giveaway, в който може да се включите и да спечелите отново различни награди от различни брандове, които са се включили в това. Така че линк към моят Instagram профил, може би ще сложа линк към конкретната публикация, въпреки че аз съм я пиннала на самия профил. Може да цъкнете, да прочетете условията, те са много лесни и да се включите и в тази игра. Вече са минали почти 5 години, мисля, че септември стават 5 години от първото ми видео в канала и е много, много готино, когато може да се върнеш назад, просто да проследиш процеса, начина на говорене, начина на заснемане, обработка и всичко останало. И си мислех, че ще бъде страхотно, ако направя едно видео, в което мога да направя реакция на първите си видеа. Ако ви е интересно, останете до края на видеото и ще се радвам да започваме с първото видео, на което ще реагираме. Няма да минавам през най-първото видео, което е в канала ми, което може би всички знаят за него, и това е 3-минутната тренировка за корем, която снимахме с брат ми. Само единствено ще кажа, че тя е 3 минутки. Но за тези 3 минути стоят цял ден снимане. Сега някой ще си каже какво е това 3 минути и ти цял ден го снимаш. Ами, новобранци? Искахме всичко да е перфектно, да изглежда добре, пробвахме от различни агли, светлината не ни харесваше по едно време, после пак го снимахме наново, после пък аз нещо бях объркала в самите упражнения, айде пак наново и просто така деня си мина. Естествено, сега ако трябва да снимам това видео, въобще няма да го снимам цял ден, най-вероятно с сетъпа, който трябва да направим, тренировката ще отнеме може би половин час, нещо такова, което е напълно окей. Просто когато започваш да снимаш, всички си мислят, че е лесно, но всъщност не е чак толкова. Първите 8 видеа са само с информация и 2 тренировки. И вече след 8-то видео правя първия си влог. Какво ям, докато свалям килограм? Full day of eating. На този кантар колко пъти съм се теглила. Записвах си килограмите, датата и съответните килограми на един лист, който беше закачен на гардероба ми. От лявата страна имах цитати, вдъхновяващи цитати, които си бях изпринтила и залепила, мисля, че с лепило и до ден днешен стоят. Ние наскоро бяхме отишли с Ради в този апартамент и отново си ги гледах. Много яко. Здравейте хора, добре дошли отново в моят канал. Днес реших да направя видео, в което показвам какво ям през деня, а именно какво ям в един мой тренировачен ден. Много силна музика. Както видяхте, готова съм с последното ядене, стана яко. Яйцата, малко храсти да се нарязал, да се спълзто яйца. И готова съм с последното хранене, много яко стана, има просто яйца и краставичка. Това е първото ни видео пред камера с Ради. Кръстили сме го, бъркали ли сме в точка точка. Съм не съм с Радостин Кузманов. Слушали ли сте Чалва? Не знам защо, обаче гласа ми е много по-различен сега. Не знам, напишете в коментарите, по-различен ли ми е гласа сега. Тук имам чувство, че Ради е прав. По-мъжествен ми звучи гласа. Все едно мутирал.
Ако че са на дискотека и пускат стари хитове, не знам абсолютно всичко. Как? За това видео стои смешна история и тя е, че бяхме в един апартамент, друг, не този, в който го снимахме, и бяхме седнали да снимаме това видео. Обаче имаше ни хора, които на горния етаж, много добре си спомням, къртиха, правиха ремонт. Обаче беше толкова силно, точно над нас, че нямаше как. Например, те спират за 2 минути, пак започват, пак спират, пак започват, и си бяхме казали, че ще го снимаме друг път. Обаче представете си, ние тук сме гаджета от месец някъде. И представете си колко сконфузно беше. Някой кърти отгоре и ние такива се поглеждаме, нали, ще изчакаме. Просто когато те срами човека до теб, неудобно ти е, ти записваш сега за първи път видео с него пред камера, отделно кърти някой отгоре, отделно се пресняваш тук, сега да отговаряш на въпросите, и беше... просто нямам думи. Искам само да кажа, че с Jim Beam си партнираме от почти първите ми видеа, да не кажа и първите ми видеа, от 2018 година, т.е. минали са 4 години, откакто ние си партнираме. И съм много благодарна за подкрепата през всички тези години. Jim Beam са страхотни. Знаете, ние вече имаме и общ код за отстъпка с техният сайт, който е Kuzmanovi5. Линк има винаги долу в описанието под видеото. Ако решите да си поръчате нещо, може да го използвате. Разбира се, благодаря на всички вас, които през годините сте използвали моя код, сега и семейния код, който имаме с Ради, и сте ни подкрепили и по този начин. Повярвай, че можеш. 2019 е твоята година. 2022 също може да бъде твоята година. Все още не е приключила. И 2023. И вече. Тя ни кара да започнем. Тя си отива тази мотивация. Навика е нещо, което ни кара да продължим. Изградите ли навик, всичко наистина ще бъде много по-лесно. Вие ще бъдете постоянни. И мога да ви кажа... Аз говоря стойностни неща и до ден днешна аз продължавам да ви ги говоря и да ги включвам в въпроси, които ми се задават. Просто ми е много сладко как едно момиченце седнало отзад мече в детската стая и говори толкова стойностни неща. Благодарна съм изключително много на Бог за това, че съм стигнала до тук и за това, че имам такъв голям прогрес в говоренето и най-вече в майндсета, в начина на мислене. Поредицата подготовка за Бала, епизод 5 е какво ям в училище. Това видео има над 270 000 гледания, което е невероятно. Е, как съм затворила кутийката от къщи и отварям вече начина. Тук бях сложила камерата начина по такъв начин, че въобще да не се вижда. Зад нея бях сложила яке и чантата ми, за да може просто да не се забелязва, колкото се може никой да не види. Хапвам си се, но нищо не се снима. Нищо, че после това са го гледали на 270 000 души. Въобще не съм го мислила по такъв начин. И фън факта е, че аз се притеснявах от това какво ще кажат хората, както всеки човек има някакви такива мисли, когато прави нещо различно, какво ще си кажат, ако може, нали, никой да не ме забелязва. И в случая, аз когато снимах, има много малко заснети кадри от училище, просто защото ме беше срам, не исках хората да ме гледат и да ме питат сега защо снимаш, какво пък толкова снимаш. И аз трябва да се обяснявам. Не исках да бъда център на внимание с това. Но ако ти си на 17-18 или... по-малка и гледаш това и искаш да се развиваш в YouTube, искаш да даваш стойност на хората, например като мен искаш да покажеш някакви рецепти, това което хапваш в училище, но те е срам точно от хорското мнение, какво ще кажат съучениците ти или хората около теб, не се притеснявай, защото на първо място трябва да бъдеш себе си. Това е тема за друго видео, но това мога да добавя. И тук си спомням, идва някой при мен, той не идва при мен, но просто минава близо до чина и аз спирам камерата и я прибирам. О, това е просто въртално. Здравейте! Днес ще ви покажа какво ям, тук съм в период на покачване на мускулна маса. Но тъй като в момента баща ми спи, трябва да съм тиха и ще се наложи да ми четете мислите. Брат ми беше дал тази идея, защото той беше в другата стая, в детската ни стая. И аз трябваше да започна този влог вече да снимам. И баща ми спеше от нощна смяна и просто трябваше да сме по-тихи.
И аз му викам, брат, не мога да снимам, баща ми още спи. И той такъв, може да заснемеш кадър, в който се правиш, че говориш, и после ще го сложим на voice-over и стане яко. И аз, разбира се, връзвам се на къла, обаче пък стана нещо отново различно и смешно. Останалите видеа са от преди около 2 години и няма смисъл сега да реагирам на тях, защото не са чак толкова отдавна и тях си ги спомням много по-прясно, отколкото тези, на които в момента реагирах. Затова не искам да става и прекалено дълго, затова ще приключвам това видео до тук. Надявам се да ви е било интересно и, както казах, следете, тъй като скоро ще има giveaway тук в YouTube по случай 100 000 абонати. Благодаря ви още веднъж и ако това видео ви е харесало, не пропускате да цъкнете палец нагоре и да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате всяко следващо видео. До скоро!